Пристигнаха и много поздравителни адреси. Народно събрание Република България. Поздравление по случай 15 септември, първият учебен ден. Уважаеми учители, директори и родители, скъпи деца и ученици, днес е 15 септември. На този ден заедно прекрачваме прага на Народното училище, за да преживеем вълнението от откриването на новата учебна година. 15 септември неизменно е онзи ден, в който училищният двор е изпълнен с развълнувани учители, деца и родители. Ден на радостта от новото начало, а тази учебна година е наистина ново начало за българската образователна система. Вече е в сила новият закон за предучилищното и училищното образование, от който започва дългоочакваната промяна. В основата е идеята, че всяко дете трябва да получи възможност да разкрива своите възможности, да открива своя талант и да го развива. Философията на приобщаващото образование е същата на реформата. Това е основата на образователната система, от детската градина до 12 клас. Промяната нито ще е лесна, нито ще е бърза. Важно е всички заедно да приемем, че качественото образование на нашите деца е кауза, заради която се струва да обединим усилията си и да работим. Днес държим в ръцете си ключа към промяната. Шанс, който много от нас чакат повече от едно десетилетие. Нека не го пропускаме. Уважаеми учители и директори, обръщам се към вас с особено вълнение, тъй като знам, че за вас да си учител е не само професия, а истинско призвание, на което сте се отдали с цялото си сърце и душа. Благодаря ви, че дарявате нашите деца с любов и грижи, че от вас получават не само знания, но и житейски уроци, как да израснат като честни и почтени хора. От вашия професионализъм зависи успехът на всяко дете. Желая на всички здраве, лично щастие и професионални успехи. Милена Дамянова, председател на Комисията по образованието и науката в 43-то Народно събрание на Република България. Поздравителен адрес Татяна Димитрова, началник на регионално управление по образованието град Стара Загора. Честит първи учебен ден! По повод началото на учебната 2016-2017 учебна година приемете моите и на колегите ми от регионално управление по образованието град Стара Загора най-искрени поздравления. Всяка година на 15 септември българското училище широко отваря врати, за да посрещне своите възпитаници. В него те имат уникалната възможност да се образоват и да се формират като пълноценни личности. Тази учебна година започва с дългоочаквана реформа в системата на средното образование. Всички ние очакваме много от нея, но и всички ние сме част от нея. Нека бъдем упорити, целеустремени и да работим с убедеността, че поставяме началото на нещо ново и конструктивно. Татяна Димитрова, началник на регионално управление по образованието град Стара Загора. Също така получихме поздравителни адреси от Икономическия университет град Варна, Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов Свещов, Тракийски университет град Стара Загора. Следва тържествен водосвет за началото на учебната година от слушането отец Борис от църквата Света Богородица. Благословен Бог наш, сегда нине и пресно и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, защото знаем, че си свят Боже наш и затова на Тебе слава отдаваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй, помилуй нас.
милосърдни, помилуй, помилуй нас. Премъдрост да станем прави, за да изслушаме Светото Евангелие, нека мир Божий да има над всички ви. Ще се чете и Светото Евангелие по свети евангелиста Йоанна. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим. А в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Ветезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С мир в душите си на Господа да се помолим за този честен дом и за тези, които ще се учат в него. С вяра, благоговение и страх Божий на Господа да се помолим. За високо преосвещение наш митрополит Галактион, за свещенството и за дяконството Христа и за целия народ на Господа да се помолим. И за този град, за всеки град, село и страна и за уния, които с вяра живеят в тях на Господа да се помолим, за да се освети тази вода с силата, действието и чрез слизането на Светия Дух на Господа да се помолим, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим, и за да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всякаква съпротивителна дяволска сила от този дом на Господа да се помолим, и за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат, като си спомним с всички свети, Пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си, един други го и целия си живот на Христа Бога да отдадем, защото на Тебе, Боже, подобава слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруе и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, Боже, Създателю наш, Ти си удостоил наш човеците с Твоя образ и си открил премъдростта си на младенците. Ти си дал премъдрост на Твоя пророк Самуил и на Твоя помазаник Соломон. Тебе, вечната и божествена истина, усърдно молим. Милостиво погледни на тези деца и им изпрати духа на премъдростта и разума, духа на познанието и благочестието, духа на Твоя страх. Отвори умовете им, за да възприемат силата на Твоя закон и с успех да изучават добрите и полезни науки. Избави ги от всяка вражеска зла мисъл. Запази ги твърдо в православната вяра, душевна чистота и целомъдрие. Насочи волята им към изпълнение на Твоите свети заповеди и придобиване на добри и полезни навици. И така подготвени чрез Твоята премъдрост и като преуспяват в добродетелния живот и полезното знание, да станат носители на Твоето учение, да поживеят в мир, радост и всяко благополучие и да се удостоят да станат и наследници на Твоето вечно царство. Амин. Слава на Тебе, Христе Боже, упование наше, слава на Теб. Христос, истинския наш Бог, по молитвите на Своята пречиста и непорочна света Майка и по молитвите на всички свети и нас да помилва като благ и човеколюбив Бог. По молитвите на всички наши свети, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин, амин, амин. Уважаеми госпожо заместник кмет на град Стара Загора, уважаема госпожо директор на Търговската гимназия в нашия град Стара Загора,
Уважаеми ученици, искам да ви пожелая настоящата учебна година да бъде успешна за всички вас. И винаги помните, че нашия народ винаги и най-много се е радвал, когато има празник, който е посветен на просветата. Това е 24 май, денят на славянската писменост, 11 май, който е денят на свети Кирил и Методий, и днешният ден, началото на учебната година в цялата страна. И знайте, че с Божие благословение, когато се учите пълноценно, ще бъдете полезни на вас си, на града си, на близките си и на всички, които са около вас. Честит и благословен празник на много и блага лета. Амин.